Здравейте на всички! Даже и надигам, Днеска ще се заравя едно левче на 30 см земята. Ето тук в момента го тестваме на покет. Пинпоинтера го фаща. 30 см с EDX Pro. Това е майстора, той ги прави. Хубав чист сигнал, даже надига на 30 см. Или едно левче. Над 30, ама не са тук, като е по-напред, дупко ефект. Да, бе, дупкове ефект убива екшена, да. Гледай сега. Като го махнах на дупката и гледай как изчезна. Гледай, връща се. В земята 30 см без проблем, даже да казвам ви по-надолу. Добре. Айде, аз стоям да ровя. Като заправя на апарат била. Става. То левчето влиза вътре. Дали ще го набия малко. Те е по-хубаво да влезе. Да е по-надълбоко даже. Айде да зараваме. Да натъпчиме. Ще направим изгледан с тръби. Може се на ФВЦ тръба и вътре да вкарвам на различни дълбочини. Може да отиде даже на 32, тъй като не така. Той няма го чул, човек, ти пояда дълбоко зарове. И това е истинският тест. Ще го оставим, ще се тестваме. Сега. Ще го загубим с проистрата. Xterra Pro. Да търся. Включваме. Идея пуската с Xterra, че трябва да режем записа. Що да режем записа? Аз те го почти, бе. Така. Правим noise cancelling. На парк 2. На български какво означава noise cancelling? Смущенията. За смущенията. Да. Звука не пипаме. Слагаме го на 5 тона. Recovery 2. Това е както ти работиш или Deep Pitcher? Не бе, както си работя. Нал метал. И часът на истината. Дедо е. По-напред беше мая. Тук е то. Но проверим да няма железа, защото ти бъде железа. Нямаш. Колко ти да усилваш. Него е. Иска да го чуя, чухме го. Нека си тук, да. 30 и нещо. Гика другото. Добре, 20 и нещо, 50, прескача много. Чуя само в едната посока, другата иска да го обръща. На ход, може би, ще го пропусне този сигнал. Със сигурност. Хайде, включвай твоите банги и да идвай тук. Дем кой ще става Xterra-та, дедо я. С тях Xterra, защо не ги чуя, искаш тия китайски апарати да го чуя. Къде? Там е. Няма никой. Много дълбоко, аз ти казах. Пусти ли го на макс? Да, в момента е на дискриминация и на макс, иначе го пусна на всички метали с кое. Чува го е. Ти са слушалките? Слушалките ще го чуеш, дай използвай цифри, да. Има и цифри 80. Китайците го чува по-добре. Тук не? Да. Ама като кръстосен изчезва. TX 850 оттрепва леко Xterra-та. Оттрепва. Той няма да се купае, да. Ти на ход, че го чуеш на купа. Давай EDX-а, давай. Само в една посока го чуя. Дай следващия. Следващата жертва. Долу. Къде? От тази страна на дупката ли? В средата на дупката е. Тази страна на дупката е. Между другото, сложи ли Легнала? Легнала, да. Да не се изместила на една страна, да после ще я чуеш на куля. Давай EDX-а. Кажи как се прави. На дискриминация обаче да се работи. Закача го. Да, в средата. В средата е, да. EDX Pro. The Machine.
На другото място да не е фалшив сигнал. Не бе. Това си е сигнала. Я прави с пинпоинтера дали ще го локализира. Интересно. Май почва да го връща обаче. При мен го обръща. Не, виж как само в едната посока. Тук сигурно има железа отстрани, ти кажа, за да... Твоята екстерия като кръстоса ще чува ли го? Не, гледай сега. Дай ги. Чакай малко. Повече от 30 санта, знаеш. Повече от 3, аз си казах, то като натъпках, то беше 31-2. Някъде, аз като го натъпча, то му отиде на 33. Да тествам се. Тега тук, че ще го тествам на Deep Pitch да видя. Но аз казах, няма смисъл над 30 санта да ги цепиш. Чисто желязо. Аз ти казах, почва да го връща вече. Тук чува нещо, ама не, tu няма се копай по смърт. Да, чува на минус. Да, ама tu няма се копай. Tu е на дискриминация. Чува го, ама без цифри. Дедо бе. Еми, толкова.